Здравейте, приятели! Днес ще ви покажем работите за училището ми и Аля с мене. Това е за рисуване. Ето вижте отвътре. Точно лемо. Слагаме до тук. Това е също за рисуване, но малко по-малко. Тук имаме една лилава папка. Тук имаме знишни папки. Weiß, Gelb, Grün, Lila, Rot, Orange и Blau. Тук имаме Wasserbäsche. Тук имаме и водни боиши. Това са моливи за рисуване. Това са щетлите на водните боиши. Тук имаме лепило и тук имаме ножица. Това са пастели. Тук имаме още моливи и една остилта и думища. Пълнители и ханталта. Тук имам туалетен сет. Тук е моето шише и тук е моята тупища с въждица и вилица. Тук има ластици и тук има дебен хида, които да ми дават на спорт. Това е за моята чанта. Ухтово, свадищо и медищо. Готови ли сте да ми видите моята чанта? Това е първината очила! Юху! Нека да видим какво има вътре. Това е чантата за спорт. Нека да видим какво има още тук. Вау! Тук имам още една малка чанта за моливи. Това е моята фония, където лъчно моята любима мама го е напалила. Това са моите неща за първи учебен ден. Чудите това е фония, която трябва да се напълни с бомбони. Ако се чудите защо да напълниме фонията, останете до тая.
това беше за първия учебен ден. Чао!